брат ми седи му цели гади, други хора го пипат, това, онова. Слушай сега. Значи, ето, той е толкова късностен към играчка, че не го интересува нищо. Васко, ще мръднете ли малко, че след малко ще ви фана вас? Колкото почне да ни следи само нас, ние да толкова въртим цял ден. Нали, аз направих ранна възраст. Пак казваме, аз съм направил това начин, не значи, че така трябва да е, но моите възрастни бебе, на 3 месеца започнахме да вземем. Естествено, най-голямата забава навънка беше другите кучи. Един в парка, като ги види от тук до там и тича да ходи при тях и въобще няма чува, нали се слуша 3 месеца да се върне. Това е погледаш. Не, бе, гледате. Не. И започнах да играя с нея. Идеята е всичко да разбере в някакъв момент, че ти и твоята играчка е по-интересна да изключиш. И аз, например, на 5 месеца тя беше, започнах така, аз така да играя с нея, нарочно тия са регулите кучите, както си играят кучите. И я викам и почвам да играя с нея. Вместо както правят повече почвам да оставя да се измори още с кучетата, аз не ни позволявам. И тя да така степен стана интересно, че сега 20 кучи да изписичите. В момента, в който си в джоба, тя е вече при нея. Ходи играй с тях, виж, когато я оставя, тя си играе, тя вече играе. Но това и даже, понеже някакъм когато е много силна беше, тя отказа и храната, и наградки, и всичко. От 5 месеца нататък имахме проблем с това. Тя не работеше с наградки, никога не желая. Абе виж сега, до голяма степен това, което казваш. Ти съм се опитвал да го правя и аз, защото съм го знаел. Ама просто си спуснал ранната възраст, която става по-линия. Не е само това. Не е само това. Самите кучета нашите по-трудни за играта, не искаха да играят в началото. Ами арете да си кажа от началото, аз нали това, което гледах и че към топката нямаше чак такъв интерес. Това ще се играе. Слушай са, влезни в твоята нямаше интерес. Ами това пък като беше малка, видиш на Сашо капалката и оставаш топката и отива и бебе по-малко. Да. А докато едно ще ти говоря, когато едно ще вече с топката да играе, сега и да изкарам нейната и капалка и топка, оставям да тя се играе. Кучето тръгва по топка да хваща топката, вижда пердет и почва да занимава. Защото е голямо. Значи аз варианта го виждам с моята сега да я пусна и всички е... сега ще искам. Ти правиш следното нещо, ти оставаш скоро да видиш, да знаеш, че това иска. Нямаш интерес към топката, И след това ще да прочеш майка. Не, че ние оставаме, че в буквалния смисъл. Да, имам пред ти позволяваш първо да види, нали, Да, защото знаеш, че това иска. Да, и тя е свикнала на това нещо. И за това очакват, че с тебе после ще се случват нещата. Трябва да го промениш обратно. Излизаш и първо ти започваш да занимаваш с нещата, чак после много да стане. Тя е така, например. Аз така от моя опит с нея. И Алегро днеска вече така. Тя е ето, гледай се, какво да кажа. Дори да прибера топката, ще е също нещо. Да, защото тя е аз с нея като отиме в парка и аз си казвам, хайде, нали да вървим се. Някакъв път искам само да се разхождаме. И в момента, който пръкна джоба или се пипна джоба и тя... Много само. Да, много досадно. Аз моят съм научил на бегай. И ние сме бегай, махай се, какво ли не? А ви чите перда. И винаги тръгваш, ако ми дотегне, много не се.